Здравейте на всички! Аз съм отново Skillname, разбира се, и в този епизод искам да ви представя моят свят, в който се оцелявам. Разбира се, не съм го правил сам, помагал ми е и този, който снима в Овцина XP. Дали не съм сам аз? И ето я, самата къща не е доразвита достатъчно. Тук си държа инструментите, тук рудите и в тези два честа блоковете и оръжията. Така. Горе съм сложил 3 хопъра и честове. Тук Вау! Тортите, да. Това е на ковачницата тук. И в тези два честа има храна. А в тези всичко останало. Това е нещо като хладилниче. Така, нека да покажа отвънка градината. Така. Тук са овцете, кравите, прасетата, коня, магарето и кокошките, които са там. Тук щях да правя покръще, не съм се отказал, може би. Тук си имам захарна тръстика и ферма за уит, ферма за тикви и райското ми кътче. Надявам се, че да ме чувате добре. Така. Сега. Започнал съм проект по нещо като крепост. Ето тук. Това са и основите. Нещо такова. Такава ще е големината. Така. Това вече са големите градини. Айде бе. Така. Оп. Фейл. Така. Тук са големите градини. Това водопадче го направих нарочно. Това е нещо като... не знам. Някаква извънредна къщичка, по-скоро хлебарница. Ще го направя по-реалистично. Мисля в тези съндъци, нали, например, тук ще са моркови, тук ще е уита. Чрез хопари, или по-скоро, не знам, като се развия повече ще направя автоматични ферми и чрез хопари, които ще са отстрани, под земята ще има фунии, нали, хопарите, и ще ги достигат до честовете. А това ми е автоматичната фурна. Нали? Така. Тук, чрез тези изпускватели, като натисна копчето, и те прехвърлят каквото има в самите изпускватели. Например, в този случай има колов блок. Такова да е. Въглищен блок. Ние ще го сложим обратно. Тук трябва да са по 8. Да, по 4, по 4. Точно така. И като цяло това е. Там имам доста голяма ферма за захарна тръстика. Extreme Hills, всичко си има. Тук имам 2 стълбища и мостът на късмета. Да не забравя да ви го кажа. На този мост хващам със въдицата какво ли не е. Седла, боклуци, каквото са сетите. Не всичко. Без диамантчета. Жалко. Така. В този клип просто исках да представя едни от цветовете ми, в който се развивам на оцеляване, без команди. Сега ще ви го докажа. Help, Delta, такова, да. Без команди, гаме, дено. Нямаш право да използваш тази команда. Абе, говорете ми с уважение, бе, на ви, бе. Маха. И мисля това да е за този епизод. Просто исках да ви представя къщата си в свят, който въобще
не играя много, но пък все пак да ви го представя. И ще прекратявам епизода. Чао!